Здравейте, приятели! Завръщам се в новата година. Имам много идеи за нови рецепти, за вкусоти, които тепърва ще споделям с вас. Минаха коледните и новогодишни трапези, но да си напомним, че е по-важно не какво ядем между Коледа и Нова година, а какво ядем между Нова година и Коледа. Аз за тази година съм си подбрала списък с рецепти, които са по-високопротеинови, нисковъглехидратни. С възрастта е необходимо да поемаме все по-съзнато, по-голямо количество протеини, да пием повече вода, по възможност добра и да се движим. Моят фокус миналата година беше върху храна, вода, добавки и масла. За храната моят помощник е Thermomix, знаете. За вода използваме Kangen уред, тъй като наблизо нямаме поточе с планинска вода. Като добавки използвам няколко на дотера и масла също използвам техните, давам ги на децата. Но последно, като бях през октомври на семинара по дълголетие в София, разбрах, че много от лекторите обръщат голямо значение върху други фактори също. И те ги наричат трите съта. Това са спорт, сън и секс. За последното няма да говоря. За спорт няма много какво да кажа. Само ще си го сложа като по-голяма цел за тази година. И за сънят е една тема, която тепърва ще изследвам и ще се опитам да интегрирам по-добре в моето ежедневие. За сега не ми се получава. Имам YouTube канал, който се нарича 100 лета и там възнамерявам да споделям с вас мои неща, които съм научила от книгите, които съм прочела, или мой опит, който не е толкова голям, но искрен. Така че ако желаете, последвайте ме там, ще се радвам. Приготвила съм си една камара книги на български, на немски, на английски, свързани с храненето, с дълголетието, с здравословния начин на живот. Аз гледам и да е здравословен, да е забавен, защото не искам да изпадам в крайности. Така че каквото науча, ще споделям с вас и ще продължавам да готвя умно и вкусно с моя любим Thermomix. Той ми е незаменим помощник. Знаете, живея в Германия, но съм консултант за България и споделям моя многогодишен опит за готвене с този уред с вас. Споделям идеи, съвети. Имам и затворена група, в която не само аз, ами вече и новите ползватели на Thermomix също споделят техни рецепти. Там ще споделям сега моите планове, седмични планове за по-високо протеиново и здравословно хранене, който желая да заповяда в групата или пък да ме последва в YouTube. Ще се радвам да бъдем заедно и през новата година. До скоро!